Калоян Гешев е на 14 години от град София. Ученик в 8 клас към 125-то средно училище Боян Пенев с профил математика. Скоростната калкулация е трикратен световен шампион на Олимпиадата по умствени спортове за всички възрасти, трикратен световен шампион на световното първенство по смятане на ум за юноши, вице-световен шампион на световното първенство по смятане на ум за всички възрасти и най-престижното състезание като цяло, световен рекордьор на деление на 10-цифрени числа на 5-цифрени, иска да стане IT специалист или учител по математика. Калоян, здравей! Здравейте, добре съм. Разкажи ни за нашата община. Хареса ли ти? Да, бих казал, че много ми хареса. Как се струват децата, учениците? Добрички. Ти в други училища бил ли си до момента? Да, един път съм бил в Шумен и да. Разкажи ни как виждаш цифрите. Когато имаш задача да решаваш, какво визуализираш? Самото действие по някакъв начин. А нещо предварително подготвяш ли или всичко излиза като програма? Второто. Какво ще кажеш за математика? Че е много интересна наука и да, това е. Любима ли те? Да. От колко години се занимаваш с математика? 5-6. Кой те запали? До някъде и моята дарба и страсти, някъде учителя ми по скоростна калкулация. А колко световни си се явявал до момента? 13. Кое ти беше най-трудното? Ако имаше такова, ще е предпослед, на което съм се явявал, той за всички възрасти, там се казва 40 от най-добри калкулатори в света и да, това е. Какво предстои? Той е по категории там. Какво предстои пред теб? Меморият Олимпиадата в Дубай, която ще е от 6 до 10. А как се виждаш в бъдеще? Може би нещо свързано с математиката, може да съм учител, метеоролог, IT специалист или нещо подобно. Прекрасно. Желаем ти много бъдещи успехи. Благодаря.